търсиш приключение, ето трите най-яки маршрута в АТВ Форест Трип. Номер 1. Водопад Варовитец и Етрополския манастир Света Троица. Това е нашият едночасов преход, подходящ за начинаещи, с красиви гледки и страхотен водопад. Номер 2. Връх Баба. Най-дългият ни преход в Стара планина. До 1700 метра надморска височина, с уникални гледки и възможност за обяд. Номер 3. Чертиград. Крепост на ръба на скалите, древна българска история и спиращи дъха гледки. Офроуд, природа и едно от най-интересните места за снимки в района. Избери един от маршрутите и ела да преживееш истинско приключение.